Лидерите на Франция и Русия са обсъдили създаването на координационен механизъм за Сирия, който да позволи извеждането на страната от конфликта, предаде Дойче Веле. Новината беше огласена от френския президент Еманел Макрон пред журналисти след срещата му с руския държавен глава Владимир Путин в рамките на Петербургския международен економически форум. По думите на Макрон, механизмът трябва да бъде съгласуван между Франция, Германия, Великобритания, Съединените американски щати, Русия, Йордания, Саудитска Арабия, Иран и Турция. Той посочи, че участващите страни трябва да направят това в близките седмици. Трябва да говорим за ситуацията след войната. Целта е да бъде изградена стабилна Сирия, коментира френският президент. Той подчерта, че от ключово значение за уреждането на сирийския конфликт е приемането на нова конституция, както и провеждането на избори с участието на всички сирийци, включително бежанците. Руският президент Владимир Путин заяви, че няма альтернатива на политическото решение за изход от конфликта. По думите му! Трябва да се гледа оптимистично и да се търси решение с политически средства. На пресконференцията след срещата между двамата президенти беше засегната и темата за сваление над Донбас, малазийски Боинг. По-рано от международния разследващ екип съобщиха, че ракетата Бук, с която е поразен самолетът, е принадлежала на 53-та зенитна ракетна бригада на руската армия, дислоцирана в Курск. Във връзка с това Путин заяви, че не е запознат с детайлите от заключението на между група и че Русия може да признае изводи по случая само при свое пълноценно участие в разследването. Макрон от своя страна посочи, че е убеден в обективността на разследването по случая с малазийския Боинг. Владимир Путин и Аммануел Макрон са обсъдили отменената среща между Тръмп и севернокорейска лидер Ким Чен Ун. От своя страна Путин е заявил, че Москва съжалява за отменянето на срещата и изрази надежда, че срещата Тръмп-Ким Чен Ун в крайна сметка ще се състои. Всички ние разчитахме, че това ще бъде началото на освобождаване на Корейския полуостров от ядрено оръжие. Надявам се, че диалогът ще продължи и че срещата ще се състои, добави още Путин.